Здравейте! YouTube потребители! Чуват ме тапак. Тук сме бизонския нак. Бизона. Така наречения бизон. Бизон. Чувато е. Бао. Така. Не играем с читване. Малко само. Лекичко. Така, махай си ти. Ти се махай. Така. Сега почваме да оцеляваме. Така аз почвам. Бизонски ще ме гледа. Така, нали? И тук гръмна крипър, ако питате, защото така съм ги смесите. Поднеме овците ми избяха и тук също сложиш такива кактуси, нали? Защото като тръгват да идват и те се бутат с кактусите и по-лесно ги убивам. Съм си оградил къща. Така, тук има ново подобрение, покрива направих. Тук прозореца някаква простотия съм направил. Тук честовете ги преместих, мъкня, стига от тук горе и тук горе вече ще ми е. Тук горе повече честови. Повече е така. Ето. Тъптия. Тук тъпти. Ох, не там е! Не, мътни картофи ми такова. Ако ще си играе грибът, ще играеш Шенгер войната, тук има диаманти. Ще да копаме в мината. Какво си приоти, бе? Нищо. Ага. Не ги махаше, ти го приси. Ти ред стона си го кретиш. Не съм служиш кретиш. Добре, мъкня, тихо са. Така. Сега нека да идем да копаме мината. Мината да копаме. Къде ти е кир? Не, убиха ли без кек? И ето ги, бе. С тази кирка. Вземи тази кирка. И това взем. Не, направо да видим, че се случи. Така се направихме и подземният. Аз пак си пипал. Нищо се случва. Значи не беше тук. Така, ето го подземие тук. Ще ги правихме. Тук има глупости и тук това са печките. И тук долу има енчантинг рум направихме с много усилия. Това значи, искам да ви кажа, че сме играли за кадър. Ето енчантинг. Не знам защо не е светло, не слагам факли. Така по-призрачно. Ох, не мога да се изкача. Пак има лак. Мизерен лак. Мизерен. Така, дай само мината. В мината вече копахме и ни се увеличиха процентите на това, така че май ще намерим този път много неща. Защото миналите епизоди не намерихме, така че ви 35% е тук. Ничего. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре хора, не знам. Ето от кога копахме тези дупки. Даже няма осветление. Не ми сходя там. Мисля, ще пия. Тук на колко удар? 35, 6, 7, 8. Е тук 100% за това ще има са глеца. Нещо не ми е било правилна логиката. Жалко. Добре, тук удара на 30 нещо процента, защо няма нещо? Добре, излизам от тук. Хайде на другото. Колко удар? 30. 2, 3, 6, 7. 7. Е тук 100% трябва да има нещо. Хайде. Как ви казах? Ето вижте как изглеждат диамантите. Толкова иска да ги видя как изглеждат. Човек! Как толкова много диаманти на едно место? Те са бати рядкото. Толкова много диаманти, не знам какво става мина. Добре, че си взех кирката. Леле! Изобщо не вярвам, че тези диаманти. Аз си ги служи от ти. Не, няма как, защото аз повече играх.
Така. 22, 39. Още ли бе? Нещо от земята да няма. И преди иначе ми удараш толкова, ама аз си копаме пал. Да гледам дали има... Не, май няма нищо по земята. Ага, изобщо няма нищо. Колчето. Дай ми... Защо не дава експириенс? Чак сега. Леле, находиш от кол. Изобщо не подозирах, че тук трябва да бъде един кол. Там просто... Ого, пещерата! Пещерата май имаше столне, къде е колби? Къде е? Таваните ли беше? Къде знам къде е бил? О, ще бъдеш това? Това е такъв. Ти не знам нещо какво от него. Тук ли имаше нещо, бе? Кога нещо се сбъгна и после не. Да! Емералд. Добре, хора, това даже искам да го снимам. 31. Колко дара намера? 3, 4, 5, 6, 7, 8. На 8. Значи като има 38, значи от че имам емералд. Добре, това изобщо не вярвам. Как така? Остава. Аре, траски го. Траскай го, да. Мале, емералди. Ха-ха, мати кефа, е! Много кеф, много кеф. Къде ти се, нека да потавани. Ето го кола, ето. На 2-3 места имаш по тавана, къде мързеш да го обирал ни път. Защо му... Кеф. Кеф, браточка. О, шит. Ой, човек. Кой друг коридор? Е, така ще си копвам тук, защото като гледаш тук около минута... Добре е емералд. Не мога повярвам. Първи емералд. Първи ли е? Или втори? Не, Първи. втори. Не знам. Колчето, колчето, колчето. Да, нищо не се вижда. Искам злато. Оп, там имаше нещо. Стоун! Стоун! Това стоун е, не мога да се види. Да я светнем кружка. Топ вече. Да. Това е Железо. Да. Железарка, ба. Аз да дам нагоре. Нагоре се дам железарката. Да, гура. 8 минути. Гур. Много ме мързи. Много. Но тук трябваше да има нещо. Удържи ми 1% преди палата си. Аре, излизни нещо, стига толкова. Давай, нищо няма. Хайде, излизай. Тук пещера махам се. Поне има диамант, ще направим диамант. 9 минути сега трябва да превършим епизода. Хаха! Вечер навънка. Хайде, привърши епизода. Това е спокойно. Аз съм бил безброня. Какво искаш да направим сега? Не знам, но май си гладен. Нали Имаше и печен картоф. Много искам да има така каска, виж са. Диамантен. Не. И тук по средата един емералд. Има ли емералда на каска? Кой имаше? Добре, хора, това ще от нас. С Бизонски. Ще снимам някой епизод, ще снимам с него. Реали с него, нали? Ще играем. А не така да е тук само да ми кланка, да ме дразни. И абонирайте се